Пътуваме към Копривщица и скоро ще се видиме. Доста подредено и чистичко. Няма какво да кажа. Гнездо. Щях да си взема мартеницата между другото, но забравих. И кеф иде от края на март месец и горе има сняг. Минаваме Челопек. В Златица сме, видяхме овцете и... Не съм аз това. И не можах да ги снимам, защото много бързо минахме покрай тях. Здравей, Валя и Моро! Добре дошли в град Антон. То се вижда само дървето. Влязохме в Копривщица. Тук е разбит пътя в началото. Паркинг, виж колко са нагли. Аз мога да спра тук на пътя. Чаква платен паркинг, гръм да ви удари. И толкова много заведения видяхме. Но тук няма кой знае какво. Там има заведения. Хотел, ресторант, Копривщица. Чакай така да обикновено. Хотел, ресторант. Ето го хотела, това е жълтото. Нямам думи. Аз не мога да разбера това, защо ми се клати тук постоянно. Всеки път, като снимам, се трябва да го таковам. Мърдам. Много е досадно. Ето малко и наука. Къща за гости. Любени Петко Каравелови. Къща, между другото, отвън изглежда нещо, което е хубаво. Много добре. Сега ще влезем и ще видим всъщност какво има вътре. А всъщност, тук даже няма как да обърна. Кеф е да, че съм с iPhone. Тук е малко студено, между другото. Бая студено. Замръзнаха ни краката. Влизаме. Какво искаш да се стоплиш? Това не е обикновена къща. Това си е уредник екскурзии. Виж, тук ако искаме, може да си уредим екскурзия до почтата, общината и обратно. Влязохме и ни дадоха карта и за другите музеи. Не мога да повярвам, че това е първото нещо, което ние с нея двете посещаваме като исторически музеи и така нататък. Аз не мога да повярвам като цяло, че тя посещава такива музеи. Леле, майко, впечатлена съм наистина много. Качваме се. Сега ще снима всичко. И нормално, няма няма друг път пак да се върнеш тук, нали? Леле, ма тук е по-студено и отвънка, бе. Бързо бяга, има уса! Има уса! Защото има уса, ето там! Ама ти знаеш ли какво ще стане, ако те такова усата? Още по-зле! Бързо бях и ти казвам. Достатъчно видяхме тук. Аз излизам. Защо трябва да чакам? Какъв печат трябва да наблюдаваме Стършила? За гражданите услуги. Влизаме и това е спалнята. Това е лятната къща. Така се води. Между другото, този тип неща тук. Това е кухнята. Видимо. То тип чердак съм била и на друг път на такива места, защото и друг път съм ходила на такива музеи. И ако не се лъжа, с Ивана сме посещавали такова място, което е досущ като същото, което е тук. Стопанска сграда, построена 1820. Влизаме. И тук даже има и ехо. Книгово. Такова нож. И сега влизаме в тази къщичка.
О, тук има повече слънце. Лели, ау, шукаритет. Еха, тук си има и первас. И ето тук има между другото живописа на Петко Каравелов. Ако някой не го знае, мога да му го кажа, но за по-лесно е така, скриншотнете си го. За изпитите, между другото, ако някой ще кара някакви изпити. Има го и на английски, ако някой се прави на голям разбирач. Ето тук дават такова пари за поддържането на къщата. Може би аз ще искаме тук. Може би аз ще искаме тук да ме снимаш. Любен Каравелов не е бил глупав. Той има хубава гледка. От другата къща е тук. Няма да се излагаме. Хубавата гледка си е хубавата гледка. След малко отиваме на там. Тази снимка тук е на Петко Каравел с съпругата му и двете си дъщери Виола и Лора от 1902 година. Изглеждат малко като от филмите на ужасите. Може би, защото преди години са се изкарали само такива снимки и оттам идва целият този реалистичен вид на снимките, се едно излизат от ужасите. Ама виж, все пак, вижте го хора. Това сериозно ли бе? Та жена е като транссексуална. Гледай тук. Тук пойди дойди да са били през 90-те. И като едни клюкарки. Някой иде. Разбираш ли? Ами че седиш и наблюдаваш. Все едно го четеш. Ами чете го. Като татуировката ми след 5 години. Не знам за какво са им били толкова много стаи, честно. 4 души са живяли явно тук. Толкова много стаи. Видим, че няма легла. Явно тия диванчета са легла. Странно. Лятна къща, построена 1830 година. Тръгва ми се обясняваме. И пак от си стълби, дано да не си ударя главата тук. И умрях от студ. Влезнахме и Валя да си вземе магнити. Естествено хареса си един, който беше 6 лева. И го върнах много ясно. И го върна естествено и... Си взех за едно левче. Скъперници си, ама какво да я... Между другото, влязохме в гроба на Димчо Дебелянов. То ми е подигравателно на мене, между другото. Но... Да, измрял. Ама не, защото викам, влизаме в гроба на Димчо Дебелянов и изведнъж викам, няма да влизаме в гроба на Димчо Дебелянов. И всъщност къщата на Димчо Дебелянов се оказа тук, на гробищата. А до къщата са гробищата на цялото му семейство, което хора, това не е нормално. А от тук има гледка, се вижда целият град. Малко е странно там, където живееш и там те погребат. Ако мястото си е твое, няма лошо. Ама все пак да дойде да гледам гробища, които са поддържани, имат цветя. Не знам. Тук, в тая къща, се надяваме да няма стършели и се надяваме да е по-топло, защото всички къщи, където влязохме... Какво е това? Рашко. Защото всички къщи, където влязохме, е супер студено. И общо взето не стигнахме до никъде. Мен ме заболя ръката да държа телефона. Та така, продължаваме напред. Каруцата сега гледаме, обръщам. Това е някаква църква. Ами църква е видимо. Щом има гроб, как си мислиш?
Той каза след стълбичките 50 метра в ляво. Добре. Не стига, че имаме карта, не стига, че ни опътиха и няма нищо общо с опътването. Ето е църквата, ето всичко тук. Да. Ето, между другото, тук това се оказало Габи, малкото. Това съм аз, голямото, явно, защото трябва да съм по-голяма от нея. И ето го нашия оплождащ петел, който ще е общ. И му пречи тук перчема, защото през цялото време си бута главата и му е неудобно. Как да му е удобно с това перчем? Нормално. Ето и тук има и гълъбчета. И са им дали хлебец да ядат. Това не е много окей. Продължаваме. Сега не знаем къде ще излеземе и се надяваме да отидем там, където трябва реално. А то се пише църква на нещо си. Национален фонд. Между другото, сега сме на номер 3 на Тодор Каблешков къщата. Много е приятно да влезеш в такава огромна къща и в такъв огромен двор, между другото. И да знаеш, че всичко това си е твое, и че кучето ти тук може да ходи нагоре-надолу, и че можеш да го пуснеш и няма да го сгазят, няма да го блъснат, няма да го хапят. Много е приятно да знаеш, че имаш нещо такова. Тук е малко по-скъдно. То не имал пари явно. Виж, точно там ти бях заплатила за това светло. Първата къщичка за момента ми пари за да. Капан за мишки. Виж капана за мишки какъв е. Дали? Дали има мишки? Дали има капан? Ето го бе. Много те да вижда. Имаме билет. Съд за вино. Донесат от Лупчо. Това е стомна икана, използвана от семейство на Тодор Каблешков. Малко странно. Защо показват стомната? Ама навсякъде едни и същи черджета има, между другото. А това е люка. Те спят и на такова. То е много неудобно. И си представи тук детето ти да лежи. Че то като стане на една твърдо. година, то ще му е малко И тясничко. ще спитам на чердака. То ще пада сигурно много. Те много се падат като малки по главата. Те за това са станали таки. А това какво е там черното? Само това не можах да разбера. Преди ме е пеща. Не ми прилича на пеща, ама едва ли тук се греят. Между другото ми е много чудно тия хора как се отоплявали. Ако някой знаем, може да каже. А тази врата тук за какво? Заключена. Да ме се свещат. Те като няма тук. Чакай, може да минеш от другата страна. Аз съм падна. Защо? Ако има стърчи, умелите такова, моля, не сядайте. Там ще ми кажат, че няма да седна. Боже. Кървавото писмо. Чакай, тук кървавото писмо. Сега ще ви прочета. 3 часа. Вече. Габи почва да се учи да чете. Аз съм сигурна, че на Деса това много ще й хареса. А тук има контакт, не мога да повярвам. Тук има контакт. Оле. Ето заради това. А виж и тук постиженията му. Медали и кръстове за храброст. И за какво са ги сложили тук? По-скоро до гроба да си стоят. Ми да. По-скоро тук не е на Тодор Каблешков всичко. Да. Тук ма си заредиш телефона, виж. Има 2 контакта. Ма ти не си носиш зарядното. Тук няма нищо. Най-празната стая, между другото. Я да видим как се вижда.
Тук не има хубава гледка. Но тук няма и камери, между другото. Само това искам да кажа. Да се пребият. Аз като една клюкарка. Знаех си. Знаех си. Отворих шкафа. Има. Тук е заключено. Но пак ще проверя какво има. Аух! Пръстчето ми. А тук има такова. Керхер. Машина. Ударих си пръстчето. Горкото ми пръстче. Това е, защото съм много нагла. Първото празно шкафче. Много прах. Айде бе. Тук не пише, че не може да се седне, между другото. Дай да изгаси лампата. Няма смисъл да се хаби ток. Тук беловете са седяли. Габи, това е за теб и за твоите филми. Турски. Бея е седял тук. Не знам, много скучно. Тук на долния етаж е по-интересно. А това носията ли му е? Униформа. Кой? Не те чух, какво каза? По-хубав ли? Това ли е той? Това е като е бил на колко? На 17-20 години стига. Уния другите снимани, като са били по-стари. Това се учил тук, но е роден тук. Тук има още стаи. А къде са туалетните? И аз това съм мисля къде. Искаш ли да седнем на черчетата? Аз искам. Някой явно е пикал тук, че има някакви капки. И салфетка има. Продължаваме надолу. Минаваме от този път, не от този. А тук имаше една аптека и все още е тук, която аптеката изглежда наистина много сладко, много красиво, но работи от 12 до 3 и след това от 10 до 12 работи и има почивка от 12 до 3, следователно после работи от 3 до 5, нали? Тия са като гърците малко, сега се замислих, защото и те работят по такъв часови диапазон. И си викам, ако някой пукне тук, няма кой да му помогне. Буквално. Как си искаш някой да ти помогне при положение, че хората през по-голямата част от времето почиват? И сега разглеждаме. И отиваме да хапнем първо, защото Габи е много гладна. И след това продължаваме с тия къщички, защото нещо се въртяхме с тях и не може да намериме бая неща. Може да си взема една такава табла. Майстор на яденето на мезета. Родена да хачи, да работи. Не дразнете жена си, само тя знае какво има в супата ви. Пазете жена си, следващата може да бъде по-лоша. Най-добрият дядо, най-добрата свекървичка. Зет като мед. Това е за Ивана и за Биско. Зет като мед. При баба най-вкусно. Пазете жената, след като мъжа да може да е по-лошо. Влизаме да ядеме в този ресторант. Дядо Либен. Така се казва ресторанта. Там си има бар. Тук е ресторанта, механа има тук. Много приятно. Но ние отново сме с качулките.
Ето и това е нашето ядене за днеска. За сега, след това ще има и десерт, разбира се. Тая котка ще я махнем, че да си направим снимка сега. И така, тъй като ядохме, но не ядохме сладко там, защото не беше кой знае колко вкусно. Аз си взех мини ролца. Те изглеждат супер симпатични, розови, жълтички. Точно това ме привлече, защото е розово и жълто. И сега ще ги пробваме. Аз съм сигурна, че ще си остане за вкъщи повечето, защото само ще ги пробвам. Малко са твърди на допир. Усещам ги. Да, усещам ги. Тръгваме към твърдички София. са. Че си изеба монки. Всичко в името на цвета. Взе си нова ягета, рекатката. Това е новото ми яки, между другото. Така. И дадох за другото. Много захар има. Това е много сладко, между другото. Добре, апдейт на последните новини всъщност какво се случи. Пътуваме в момента към София, защото не можахме да разгледаме всички къщички, които ги имахме на билета, който си закупихме. Та ние платихме за билета 15 лева. За колко къщички? 6? За 6 къщички. И видяхме само 2, защото не можахме да намерим другите, тъй като те са навсякъде разпръснати. Има някаква карта, където не показва точно пътя. Просто обикаляш, заобикаляш, където стигнеш там, вот намериш там. И така, после, след като ядохме, ни се случи случка, за която няма да коментирам, тъй като аз съм си я запазила, нали? Коментирала съм я в друго клипче. Беше интересно какво ни се случи. После ходихме да си купя яке, защото намерихме един магазин, Габи го хареса, аз си купих яке, на нея нищо там не стана. Та после, тъй като влязохме в друг ресторант, в който искахме да ядем сладко, тъй като имаше много табели на входа на копривщица за него, ние отидохме там пак неучтиво и нелюбезно отношение от страна на персонала, защото нямаше абсолютно никой в заведението. И просто влязохме, видяхме обстановката каква е и излязохме. После имаше магазинче до него, взехме си едни сладка, аз вече ги снимах сладката. И си взех това вейпче с вкус на... Това вейпче е с вкус на юмигъм. И аз нещо не го харесах, не е мой тип. И малко съжалявам, че дадох 15 лева и не посетих всички къщички, защото тръгнахме много обещаващо към Копривщица. Ние реално не сме разгледали кой знае колко много града. Мога да я попитам нея защо толкова бързо тръгнахме. Ама то хората казват там, че колкото по-бързо тръгнеш, толкова няма да ти е студено, тъй като към 5 часа става много студено. То си беше хладно. Както и де, беше наистина много различно, много приятно и много запаметяващо се преживяване това. Аз си купих магнитче, не знам дали споделих. И това е за сега. Ако има нещо ново, някакъв апдейт, ще се включа.